Хора, аз съм Калян Попов. Днешното време е да говорим. Той Бони Ловър преди имаше 87 абоната. Но той има 104 абоната. Защото той е ютубър. И прави добри клипове. Но клиповете не са тъпи. Те са най-добрите. Сега отиваме в долу канала на Той Бони Ловър, защото се абонира. Ето, това са 104 абоната, защото нямам никога да му падат абонатите. Защото той е най-добрия ютубер. Той Бони Ловър е най-добрия. Аз му помогнах да му се абонирам. Хора, не забравяйте да ударите им лайк и ми се абонирайте и ми коментирайте ми се и довиждане!